и да гледате отвъд тялото, да видите душата, да видите какво има зад тези очи, зад това лице. Това се казва трансфигурация и е много важен инструмент на тантра. Последните месеци наблюдавам, че идват при мен доста двойки, които са загубили интимността си, загубили със своята комуникация и са загубили малко или много искрата между тях, любовта между тях. И много искам да дам на тези двойки инструменти, които да ползват, за да се върнат обратно към себе си, обратно един към друг, да се свържат обратно душа с душа, сърце с сърце. Семинарите за двойки включват много инструменти, които могат да ни помогнат да възвърнем отношенията с нашия партньор, да засилят нашата интимност. Това са много лесни практики, които всеки после може да прави вкъщи със свой любим. Ще се учим как да отваряме нашето сърце и оттам да се свързваме душа с нашия партньор.